Тока ми спряхте. Водата ми спряхте. Повече пари нямам. Кво ще ми вземете, а? Ехо. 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 Ехо, чуваш ли? Ехо. Ехо. Добре ли си? Вода искаш ли? Не знам дали има. А нещо за ядене? Чакай малко. Това какво е? Инсталация. Знаеш ли какво е инсталация? Mm-hmm. Инсталация за сетивата. Зрение, обоняние, вкус, усет и... Обаче не мога да измисля нищо за слуха. Защо не пробваш тишина? Ела. Дръж малко. А сега е време да вървиш. Имам си още работа. Гониш ли ме вече? Да, но ти ще дойдеш пак. Нали?